Григор докосна мечтата. Завършва великолепно страхотния си месец януари. Изтощение до предела. Брилянтен тенис. Загуба с цената на победа. 5-часова гладиаторска битка, която качи Григор Димитров още едно стъпало по-високо. Никога не е лесно да загубиш мач по този начин, но аз ще остана позитивен и ще държа главата си вдигната. За мен бе чест да изиграя такъв мач срещу Рафа. Това ми показа, че съм на правилния път. Опитвам се да извлека всички позитиви от престоя си тук. Мога да кажа, че дадах всичко от себе си на корта и съм горд от себе си. От началото на годината Димитров играе най-силният тенис в живота си, а цената, която плаща за това, не е тази, която най-често виждаме в медиите. Всъщност зад невероятната форма на Григор се крие нещо съвсем тривиално. Работа, пот, болка. Животът на спортиста, който публиката обикновено не вижда. Казват, че победителите никога не се отказват, а хората, които са способни да се откажат, никога не стават истински победители. В Мелбърн Григор се бори до последно, даде всичко от себе си и затова загубата му е сцената на победа. Изглежда видяхме и края на една ера. Ерата на съмнения в характера на Григор Димитров. Брилянтен млад тенисист, който обаче няма психика за големи мачове. Ако събирахме по левче всеки път, когато чуем това изречение, вече щяхме да имаме милиони. С играта си в последния месец обаче Григор просто показа, че точно както в живота, така и в тениса е важна посоката на развитие. И нека не бъркаме усмивката му с несериозност, защото Григор е типичен милениал. Млад, усмихнат, любопитен, гражданин на света. Той няма да се промени и да стане арогантен балкански бабаит, за да ни се хареса. И вероятно ще продължи да бъде съпричастен, когато дете плаче. И артистичен, когато с приятеля си Новак Джокович се шегуват. А също и нелепо симпатичен от сешоара в ръцете на Анди Мъри.